Здравейте с новините по света и у нас. Авария в АЕЦ Козлодуй. Тази сутрин се е наложило пети блок да бъде спрян. Задействали са се автоматичните защити на централата. Това потвърди в денят започва Рамадан Аталай от Комисията по енергетика в парламента. За БНТ изпълнителният директор на АЕЦ Козлодуй Наско Михов обясни, че става въпрос за рутинна процедура и няма нищо необичайно за централата. Увери също, че няма опасност от радиация и какъвто и да е риск за населението. Информацията е от изпълнителния директор на АЕЦ Козлодуй. В 1 часа и 17 минути при технологична операция задейства автоматична защита на пети блок. Направени са съответните необходими манипулации и в момента блока наново ще се включи в действие в паралел. Всяка техника, всяка технология понякога дава съответните индикации. И в момента в АЕЦ е задействала автоматична защита. Проверени са всички системи по информация на изпълнителния директор. Няма нещо, което да притеснява обществото. Европейският съюз ще въведе нови тъмночервени зони на картата с цветовете, които ще показват регионите с най-високо ниво на заразени с COVID-19. За това се договориха европейските лидери на видеоконферентна среща на върха снощи. Заради новия вариант на вируса те се разбраха и за силно ограничаване на несъществените пътувания, но затваряне на граници няма да има. Евролидерите обсъдиха и вакцинационните сертификати, които за сега ще се използват само за медицински цели. Те призоваха производителите на ваксини да спазват сроковете на доставки. Държавите трябва да ускорят вакцинирането. Обсъдихме въпроса за сертификатите за вакциниране и смятаме, че трябва да постигнем съгласие за общи елементи в сертификатите, които да се използват за медицински цели. На по-късен етап ще видим дали и при какви други обстоятелства могат да се използват тези сертификати. Имаме увеличаване на инфекциите в Европа. Разпространяват се и новите варианти на вируса. За да можем да идентифицираме високорисковите зони, трябва да усъвършенстваме нашите карти с цветове. Затова предлагаме нова категория от тъмночервени зони, което показва, че в тези зони присъствието на вируса е много високо. Министър-председателя Бойко Борисов заяви след срещата, че вакцинационният план в България се осъществява по най-разумния и балансиран правилен начин, като включително се гарантира, че получилите първата доза от вакцината граждани ще получат и втората. По отношение на единния пазар и свободното движение при надграждане на мерките за овладяване на пандемията, премиерът Борисов каза, че ние като държава сме готови и с дигитален паспорт и с сертификат за вакцинация. Какво се иска от нас? А то е до март 2021 година държавите членки да определят цели за вакциниране на минимум 80% ангелов от здравните специалисти и социалните работници, както и на хората над 80 години до края на лятото. 70% от възрастното население. Това са като задачи, които трябва да се опитаме да изпълним. Възможно най-скоро да отварят търговските центрове, затова настояват от Българската асоциация на ритейл центровете. По думите им там рискът от заразяване е малък и е безопасно. Те настояват за диалог с властите. От асоциацията са категорични, че мерките за безопасност в търговските центрове са много повече от тези, които са им предписани от здравните власти и правителството. До момента не са се възползвали от никакви компенсации. Сутрешния блок на БНТ Атанас Димитров от Българската хотелиерска ресторантьорска организация заяви, че ако спирането на работата им продължи цяла година и те не получат обещаните компенсации, бизнеса няма да може да се възстанови. Програмата, която беше обявена за подпомагане на търговските центрове и на съответно на търговците, специално за търговски центрове, ние като наемодател, ние още предварително ние сме дисквалифицирани от нея, не можем да кандидатстваме. По-голямата част от тях тя така е направена, че не можем да кандидатстваме, защото е направена за малките и средни предприятия.
по-голямата част от големите търговски центрове се водят големи предприятия, защото са част от големи, по-големи холдингови структури. Ние искаме график за изплащане на държавната помощ, за да може тя да бъде навременна. Искаме да договориме, ако ще продължава това, до кога трябва, по какъв начин и в какъв срок ще бъдат изплащани компенсациите. И сега към данните на един информационен портал. 455 са новите случаи на коронавирус у нас. При направени 7674 теста, положителни са близо 6% от направените проби. Починалите за изминалото денонощие са 90, а излекуваните 2256. В интензивно отделение се намират 297 пациенти, а вакцинираните са 1124. Австралия може да остане без търсачката на Google. Причината – властите са на път да приемат закон, който ще задължи компании като Google и Facebook да плащат на местни издатели и телевизионни оператори за съдържание, включено в резултатите от търсенето или новинарските емисии. В случай, че не могат да се договорят за цената, сделката ще бъде приключена от арбитър, назначен от правителството. Ако тази версия на кодекса се превърне в закон, ние няма да имаме друг избор, освен да изключим Австралия от системата за търсене, каза управляващия директор на Google за Австралия и Нова Зеландия Мел Силва. Това предизвика острата реакция на премиера Скот Морисън, който заяви, че законите в страната се приемат от парламента, който иска е добре дошъл да работи, като се съобразява с правилата. Ние не отговаряме на заплахи, добави Морисън. Според властите, законопроектът ще върне баланса между местните компании и технологичните гиганти. Според последните обаче, документът е несправедлив. Законът ще бъде гласуван на 12 февруари. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с програмата ни след малко. Актуална информация за времето от Павлета Терзийска.